Здравейте, казвам се Любо Ранков, на 54 години съм и съм много доволен пациент на клиника CityDent. В началото на май дойдох един петък сутринта, извадиха ми всички зъби отдолу, сложиха ми 4 импланта и в понеделник след обяд вече ми сложиха и самите зъби и съм адски доволен, удобно се чувствам, дъвча си вече храната, не я смуча до смърт. Препоръчвам, който има някакъв проблем, да заповяда в клиниката. Здравейте, аз се казвам Гинка Михайлова, на 49 години съм. Правихме циркониеви коронки на горни зъба, 6, при доктор Синей в клиника CityDent, град Пазарджик. Искам да кажа, че тази клиника с този лекар сбъднаха една моя мечта, която мислих, че няма да се реализира. Но в днешно време разбрах, че абсолютно всичко е възможно. Искам да кажа на пациенти, които имат такова желание, да го направят, защото това не е болезнено. Това е много хубаво нещо, става много бърже и човек се чувства много добре. Има перфектна усмивка, перфектни са зъбите, може да се храни добре. Препоръчвам клиниката на всеки един, който има някакви въпроси, да се обърне към нея. Доктор Синей просто е един невероятен човек. Здравейте, казвам се Красимира Иванова от град Пловдив. Попаднах на клиника CityDent от социална мрежа. Това, което получих тук мога да го пиша с 2 думи: отношение и професионализъм. За моята усмивка се погрижи доктор Христов. Това, което правихме, беше коронка и фасета. Моята основна идея беше да постигна максимален ефект и за моя огромна радост успях да го постигна. Това, което мога да кажа за клиниката е, че е основано от изключителни професионалисти. Това, което ще получите, е точно това, от което вие имате нужда. Вие сте хората, които дирижирате това, което искате да се случват, а те са чудесни партньори, за да направят точно това, от което имате нужда. Щастлива съм, че попаднах на клиника CityDent. Доволна съм от резултата и препоръчвам на всеки, който има нужда отново да има красива усмивка, да се погрижи за здравето си, да посети клиника CityDent. Здравейте! От Пазарджик съм, казвам се Васил Иванов Георгиев. Над 60 години съм, което си личи. Може би малко така съм лудолик, но си личи за това нещо. Имах нужда да посетя тази клиника CityDent в Пазарджик, да мога да си оправя зъбите. Просто имах останали само 7 корена и 2 зъба. Извадихме ги всички. Дойдох, прегледахме, опътихаме, извадиха ги всичките и направихме за 3 месеца временна протеза. Сложихме да мога да се явявам навънка, да си върша личните неща. След 3 месеца дойдохме и сложихме окончателно завинтащи се протези с 4 импланта горе и 4 импланта долу. Стана много успешно. Разбира се, бях доволен. Доволен съм както от персонала на клиниката, така и от обстановката, уважението и всичко, от което е необходимо за заздравяването на имплантите, за заздравяването на конструкцията, беше ми обяснено и го спазвах. Така че възвърнах си усмивката. След 1 месец, вече съм след 1 месец поставянето на новите протези и препоръчвам горещо клиниката на всичките, които имат нужда, да бъдат доволни както те за себе си и за своето семейство. Препоръчвам тази клиника CityDent в град Пазарджик. Благодаря ви за вниманието. Арангел Тодоров се казвам, от Пловдив съм. Поставени ми са 4 импланта горе, които бяха с отложено 3 месеца, но най-хубавото беше, че долните импланти, които са 5 на брой, в петък сутринта ми се извадиха зъбите и в понеделник аз вече имах чисто нови импланти сложени и зъбки, хубавки. Нямам никакъв проблем, перфектно ми е, храна се нормално, забележки нямам никакви, просто съм много доволен. Препоръчвам клиниката CityDent в Пазарджик
Заповядайте, ще останете доволни. Здравейте, аз съм Ина Куртева от град София. Попаднах в клиника City Dent по препоръка на приятел. След множество ходения при различни заболекари, смело мога да заявя, че открих най-добрия доктор Христов. Лечението ми беше проведено от него, като на този етап на горна челюст сме поставили циркониеви корони, в предната част циркони с порцелан. Предстои да минем към втория етап на лечение, долна челюст, поставяне на фасети. Препоръчвам клиника City Dent и доктор Христов на всеки, който търси внимание, качество и отлични резултати. Това не е просто клиника, това е място, където мечтите за перфектна усмивка се сбъдват. Здравейте, казвам се Росица Михайлова. Преди няколко месеца си поставих импланти в клиника City Dent. Екипът от доктори, който участва, бяха доктор Хугасян и доктор Ситнов. Имам отдолу 4 импланта и цяла конструкция от 12 зъба. Отгоре ми също сложиха 4 импланта с конструкция пак от 12 зъба, като беше различно поставането. Отдолу ми ги поставиха и след имплантите, и след 3 месеца вече ми беше готова конструкцията и я поставихме. На горната ми челюст имплантите бяха поставени в петък и в понеделник вече аз имах конструкция, която беше сложена пак от 12 зъба. Доволна съм и от долния вариант, и от горния вариант. Препоръчвам горещо клиниката City Dent на всички хора, които се чудят дали да слагат импланти, дали да не слагат. Ще бъдат много доволни от избора, който ще направят, както и аз бях доволна. Здравейте, казвам се Невен Димитров от град Пазарджик. Наскоро ми се наложи да посетя заболекар. Намерих в Фейсбук страница клиника усмивка City Dent в град Пазарджик. Реших да дойда и да направя 3D безплатна снимка. Всъщност бях обслужена изключително добре. Препоръчаха ми лечение, в моя случай обличане на горна челюст с циркониеви корони. Изключително много съм доволна след месец и половина работа от вниманието, което получих. Много внимателни, много млади хора, мотивирани, обучени, имат страхотна апаратура. Обляках всичките зъби отгоре с циркониева корона, която е изключително здрава и естетиката е много по-различна от моята усмивка. Препоръчвам на всички силно да дойдат, да заповядат и да получат наистина едно много внимателно и професионално отношение от докторите в клиника City Dent, усмивка, град Пазарджик.